най-новата четка, която аз видях и наистина ми направи много добро впечатление, една специална триглава четка, при която едновременно се четкат трите повърхности. Сега ще ви покажа как точно става. И изключително важно, ето виждате как е конструирана, така че при поставяне на четката тя обхваща едновременно външната повърхност на зъба, вътрешната повърхност и околозалната повърхност на зъба. Освен това, ето вижте тук колко добре се получава, влиза в междузъбните пространства, можем да измием дори ретро, зад последните зъби, междузъбните пространства. Както виждате, влакънцата попадат не хоризонтално, което говорихме, че е вредно, технология е измислена. Да, попадат по 45 градуса спрямо зъбната повърхност, което е абсолютно атравматично и това е най-добрият ъгъл, за да не се нарани шийката на зъба. Аз от друга гледна точка казах, това е, разбира се, най-важното в случая, но от друга гледна точка казах, че тази технология много ми харесва, защото това ще намали и времето за миене на зъбите. Точно така, намалява 3 пъти времето, защото не отделяме време специално за трите повърхности, а всичко се прави наведнъж. Значи вместо да мием 3 минути, ние ще измием зъбите точно за 1 минута. И това е много подходящо за децата, тъй като първо ще им бъде много интересно самата четка, че е много по-различна. И второ, че ще полагат много по-малко усилия и много по-бързо ще успяват да се измият че едва ли някой, въпреки че сме